Да. Сега. Първо искам да кажа, че крана ме свърта и минимално ми пука дали ще редаваш последно. Изваждам арсенал на инспектор, гаджите се оттърсвам от целият си запас. Женски превръзки, могъшкото арсенал, 2003-4, колкото е здраво да дърсен джерна вълк, съзиран с боска бъдещ. За това наистина бяга измъчен, защото отпуснали малко развръзката ще, като тази, ако се изправи с босък с крайцер премръзнал. От Айко, взенала пас пълна с бабока, щова безпирно потъх, изплох обновен, покатери с устрем, необикновен и сега за каквото бленувал съм, ще го сбъдне, скупне съкровен, завиден дори за мултимилионер, скрелен спасител. От Витле. Напукнатия лешпер, дето зора с погледи мътни, напукнатия с глас златно и мънкащ, дет ми говори навъпреки, сякаш не той, а аз живея в неговата просторна къща, там за скресените му безгрешни възгледи. Да, братко, бил съм в пъкъла, правил съм си гавра из дявола, бойня ми викал дава безследно с дълбочината на диапазона на децибелите си, крясти се на окавия, с кое сме имали безброй сражения. Анфас, директно пред безбалационното лице на Бог, излезе, че аз съм избрания, оня да ходи да се цела с бремен носорог. Там в обятията на неприветлива Антарктика, това му остана само от Симеон.